Здравейте! Сега ще видите демонстрация за сглавяне на 3D пъзел в формата на топка. Топката се състои от 30 елемента. Ето ги елементите. Изходна позиция, правия край винаги трябва да е в горния ляв ъгъл. Почваме да сглобяваме първи ред. Сглобяват се дълга страна към къса страна и права част към права част. Така, поставяме първите два елемента. Втория елемент. Много е важно елементите да не се въртят по време на сглобяване. Взимат се по един начин, се сглобяват с прав край, с прав. Така, първи ред от 5 елемента е готов. Закопчаваме и последния елемент, се получава тази форма. Така, започваме втори ред, който е пак от 5 елемента. Първи елемент, втори елемент, закопчаваме. Трети елемент, закопчаваме. Четвърти елемент, закопчаваме. И последния елемент, закопчаваме. Така, и се получава част от сферата. Третия ред се състои от 10 елемента. Слагаме първият елемент, завъртаме втория елемент, така, третия елемент, поставяме ги по височина, така, четвъртия елемент, завъртаме, петия елемент, така, имаме вече 5 елемента сложени. Следващите 5 елемента в трети ред се слагат по този начин. Първият елемент закопчава се във всички краища. Завъртаме. Слагаме седмият елемент. Закопчаваме. Много е важно да са добре закопчани. Осмият елемент слагаме на трети ред. Деветият елемент закопчаваме и последният елемент остана 10 от трети ред. Закопчаваме част от сферата. Така, уверяваме се, че всички са добре закопчани и започваме четвърти ред. Първият елемент, вторият елемент, закопчаваме, третият елемент, закопчаваме, четвъртият елемент. Много е важно, пак повтарям, да не се въртят елементите, защото ще се загуби редът на сглобяването. Тук имаме откопчан, закопчаваме се го пак. И последният елемент от четвърти ред слагаме. Закопчаваме. Така, ето е полуготовата сфера. И остана последния пети ред, който е от 5 елемента. Първият елемент. Закопчаваме. Вторият елемент. Така, следим да съвпадат прав край с прав. Така, закопчаваме, завъртаме. Третият елемент от пети ред, закопчаваме. Четвъртият елемент, закопчаваме. Така. И последния и най-трудният за слагане. Така, той се слага по този начин. Така, първо, тук сгъваме внимателно и ето тук го поставяме. Така. Така, уверявам се, че всички елементи са добре закопчани и сферата е на лице.